Айде да видим на един Алтарак Валей с Арфена сега какво ще стане. Миналия път успяхме да убием само един Warrior, ама беше и започнал Battleground. Сега обаче не е почнал Battleground, сега е от самото начало. Той по принцип е много дълъг Алтарак Валей, ама да видим дали ще заколим някой или нас ще назаколят. Така че ма съмнение. Да видим какво ще стане. Война с двете ножки. Да някакви хора ми минават през втората. Буфови само това ли бе? Добре, че ще своим заразите на оръжията. Така. GV. GV. Пред. Я. Първо. Един хънтър. Как си е направил Гера да ме изглежда на това? Много хубаво изглежда. Браво, браво. Още един рого е. Нърд вика. Я. О, Майкъл! Как си съчетава така и грозно то Гера, бе, брат? О, леле боже. Не. То някаква го глеме. Брат ми, не знам какво ти харесва в този ролка, ма. Я да видим тия приемет ли всеки с тия точки така. RMP World Iron. Той не мога да го бе много далеч. Много бега. Как ще да е? Някакви крила тук от Warlock, той не. Брей. Ще видите аз като си избарам моя гея за трансмък. Ще видиш тогава. Подминавате ли бе? Добре, това взима флага, значи ние ще го пазим един бе. Тук долу кой има? Ето кой има. Видя ли го? Това направо му излизам, брат, два рога сме, няма как да не го... Това направо излезна, не? Два рога го нападнахме, това направо лев на Battleground. Горкечки е дрит. Той си знае. Ама той и това сега. Само не можех да видя. Дали излезна направо с амбушите или той стънна, защото ме се чучи и той стънна. Което не е добра идея, защото от стъновите на два рога шерват CD, т.е. diminishing return. И неговия стън ще държи по-малко, то после всички стънови ще държат още по-малко, докато не стане имюн накрая жертвата. Господине! Тук е горе. Няма да се качваме горе, горе има някакъв хънтър. Хората ти отиват на някъде. Отивайте бе. Това как стана? Сра... Warrior има тук. Може ли един път само да го лепне така, да ви го открадна? Само. Благодаря. Пак това бе, май. Ти си голям проблем обаче. За рогове особено. Виж къде ме гледа чак. Тук сега искаш да ми кажеш, че не мога да стелтна, така ли? Тук може ли? Не? Сега загубих агрочак. Вау.
къде минавате. О, тук един друг. Гътекс. Какво става, брат ми? Какво гледаш сега там? О, къде е тази хантърка? Къде виждаш, бе, брат? О, то друид. И аз съм съгласен. Амбуши. О, тук сме 3 рога. Значи, както няма никой, то на къде отива сега? Фанах ли те? Не! Брат. Това е паладинка, бе, човек. Ма нищо. Свет е, така че. Що да не? Чух тук щита на Warlock. Оп, нещо идва. Нещо се задава. Warrior. Какво като си Warrior, бе, брат? Виж сега, което прави главата, бе, брат ми. Винаги трябва да има върху него. И двете блидовите. Старам ли, бе? Само ти ли можеш да стармаш, бе, братко мой? Така, гледай до мен, докато другия рог те препарирва. Тук сега ще стелт... Не, няма да стелтна. Браво, братле. Ало. Ще ми карате да хъба ваниш. По-хубаво, че изхъбих ваниш. И ти гледай за какво става въпрос. Идват. Няма. Все някой от вас ще изостане. И като изостане, ще е труп. Solar Blast. Не знам какъв Solar Blast, ама такъв дагър ще идеш в гуща. Бррр! То с кой до тебе? Друид? Моя. Ще измъеш на умрел. Той ще отиде моята. Какъв е то? Още един друид. Бърех колко е на друид от Battleground. Ето всички тръгват за... Затова ще спре този Warrior. Така ще го спре този Warrior. Лошо. Много лошо. За кой излезнах изобщо? Хилови, милови, всичко се върна. Аз не съм от тези рогове, да обичам да кипичая така и да чакам мане за опортуните. Макар че трябва. То рог до мен иска да ми кажеш, че е излезнал, не? Той не беше ли там с мен то? Кой не се е сложил заразите? Опа! Някой пипа базата ли, бе? Те нашите върнаха, браво. Те как ми изкараха къла двамата, Кой ми се показваше така и стемара, бе, брат? Той ми излизаше така изведно, то пък и то... То колко пъти го убих оня ден. Лошо да ти стане. Тук сега. Field of Strife се казваше това поле. Тук е много лошо да си ходиш самичък. Много рогови чекалят тук. Ама много. Сега като гледам май или няма чекали, или са много алиансите и никой не излиза. Това горе. И иде реч, мяса хордска база. И ако е някой горе в стелт дед пази... Не, Warlock е горе, бе. Това не е този същия, дето му убил, обаче сега ще пробвам да го убил. Той май... Или си дена на място и се бъгва това. Направо изчезна. Чай сега малко да пообиколя тук. Да набараме някой в стълб. Не? Няма ли? Мишки гадни.
Тук някой път се качват. Само, че май не беше тук, а тук ли беше? Да. Я да видя кой пази тук. Никой. Явно никой не я пази тази база. Trinket Blind Vanish, готов съм. Само да излениш. Факт е, ще взех базата, довиждане. Да седа да паза сам. Не е добре. Дай го поведе накъде. Учени да насам. Какво казаха сега? Някой говореше нещо да хъмне убием минибоса. Тук е горе средата. Има един орк, който трябва да мре. Обаче има и много хорди, които идват. Те отиват надолу, да има. Шефе! Вземи той бърз сап, майка. Докато го кажа и вече съм го направил. Сега ще дойдеш да ми пречиш, нали? Не? Сидиш се? Аз запалих си там земята, викаш. Не си прави труда да ме гониш, брат. Тук има една крава, дето пази ли ме? А то е само... лошо. Колкото повече ходят до него, толкова по-голяма вероятност да ме види. Стой, не мърдай, кравички. Ето, паладина си отиде. Кравичката е моя. Здравей! Елен, де стой там, ела. Ти имаш хил и аз... Его е, шефа. Сега мрежа, брато, няма некъде. Обаче използва Free Action Potion. Можеше да... Такова. Можеше да избяга. Не, сега ще умирам аз обаче. Него. Слиза и каквото и да правиш. На 2 хита и труп. Аз имах Fairy Fire на мене. То докато ми дойде Cloak of Shadow, вече не е на кулдаун, ама. Не беше на кулдаун, когато... тук става нещо. 35к орк. Пак тоя паладин. Имате хил. Тук не мога да опазя базата, няма как да стане. Съжалявам. Обаче е този. Мисли, бе. Ще оцелея, Хубаво, че се върнах хордите, иначе. Тебе ще те правя с мармалад, с дърма. И изкуших се. То танк ли, бе? 62к мечка. Рейджинг друид. Щеш да станеш дед друид, ама дойдоха да те избавят. Благодаря. Ще остана малко до тебе, докато
То кога ще се стегне то Дарнасиан Найтсейбър да го взема, не знам, той е най-яки от всичките. На вид и като цяло. Тук... Няма никой тук. Ама хубаво е да вземем базата, защото не се знае. Някой стелт тук седи чекали, чака да се манем. И тогава я изкача. Дано... Да няма сега. Много вероятно да има някой тук да се крие. Уж не. Уж ама. О, нашите си... Това? Защо цъкате там? Аха. За този цъкът. Лароваче. Соке резве, майка. Отиде ми... Той с котешките очила, този вижда много. Знаеш какво правя сега, Лароваче? Така правя, брат ми, тук деви беше много нагъл. Да ме скачаш такъв 20 човека, а? Какво ме гледаш, бе? Какво направих пак, бе, мене? Използвах. Shadow Mail да използвах. Обаче въпреки това Hall of Terror, защото е масов. Браво на мене, бе, мене. То кик ми е на В. Аз съм го свикнал да е на З. Това крава сега за какво опа овца, да? За какво я предизвиках, сега ще трябва да я убия, мене. Пусни се мисля, съм дай си заколи тази овца да идем малко пържоли, брат. Ама не де ме оставай ренде! Сега не мога да стелт, но дойде някоя хорда и какво правим? Ще се гледаме. Като удеви при мини-боса с паладина, мане. Той дори как му прецака с това Fairy Fire. И аз не видях точно дали ми е дошъл кулдауна на Cloak of Shadow. Ма то така или иначе. Натясно срещу паладин, то на открито не е добре срещу него, камъл е натясно, ще ми чупи камбата. Няма, има някои неща, които трябва просто да се знае, че... Ето Рога избега. Той тариката гледа, че сме бая хора. Не, той ги хилва, брат. Този е Хънтър. Колко Хънтъра сте вие? Точно така. Бягаме, няма смисъл. Това имах предвид отдей, като казах, че има чекали на Field of Strifes. Ето, 3 рога сме тук. То сминава, нищо не забелязва. Сега от тук скок, подскок, зайче. Що мене стъмваш, бе, брат? Той е по-голям от мене, гледай го. 28 как кръв е чист. Дай, че от това сега като съм по-умит, той си мисли, че ме ще убие. Няма да стане тази да те мислиш, Мейджо. Сега ще го гонат като. Файер ли си, бе? Файер ли си, бе, момиченце? О! Аз съм убил Mirror Image му, не него. В смисъл, аз не разбрах какво съм убил, ама нещо убих. Тук сега ще чекаля като другите.
Влизаш си в стел, чакаш, нагласиш си. Ако е някой от тебе, бой. Ако ли не, ти си знаеш. Ако искаш се биеш. Ако искаш не. Рог да си е много заребено. Ти си избираш битката. Ето го един друг рог. Излизам с Гералт, само да не избяга. Това съм дайс, той го десарм. Стън. Довиждане. Що е толкова дебел? Ама виж как то правихме, да? О, този къде се гледа 25к мейджа. Ама видя, че сме два рога, бега. Чакай сега. Да, знам и аз ще ги дам това на тебе, бе, брат. Чай сега. Това е паладин. Това е шаман. Шамана. Вис! Ударих ли, не знам. Демидж направих ли, не зная. То феро. Гардиан. Това го знам по принцип. Играл съм с него. Бива си го много. Колко кръв беше този Гардиан? Не можа да го видя. Това другия рог. Госпожи, що си слякър? Ушким ще ги бием пък. Няма да ги бием. Но той е много по-гиран от мен това. Както го гледам, браво. Радфули. Gloves, helm и spiders. Само PvP, всичко друго PvE. Така ли? Чай аз да направя същата работа, да видим какво ще стане. Gloves, helm и това. Всичко друго PvE. Нали така? Така ли да го игра? И огърлицата. PvE. Айде да пробваме така да видим какво ще стане. 40к Dick Knight. Нападам го. Искам да видя. Ще го нападна, ама не и приспал. Ето дът му убил да е. Не знам, що ще видя и като съм, нали? То е така. Чай да видим сега. Ето каска PvP, PvP. Всичко друго PvE. И аз си имам Crimson Star, брат. И това го имам. Donate. Това го нямам. Това какво е? Wrathful Clock of Triumph. Моето е PvE. Shit. Аз PvP Clock нямам, мейши. Не. Това ми е клока. Това ми е PvP билда. Save PvP билд. Това ще е. Така ще е. Не знам що, ама мисля си, че ще е добре. Да видим обаче колко. Добре. Аре бе, давай бе. Нищо не правя.
Може би, защото он има радство от чаркови, пък он ги с Фюри с чаркови, брат. Най-вероятно, ама ще го накълцаме, бе, ще го накълцаме, няма къде да ходи. Стелт, спокойно, стелт. Излиза, стън. Това сега е много лошо. Това беше още по-лошо сега. Нямаше какво да направя, така можех да ванишна, ама то като ванишна директно от Divine Storm и здравей, бях в стелт, ама изгледнах така да му видиш просто. Някой път има и такива работи. Чай се направи каската да ми се вижда, че дисплей шоу хелм. Защото хелма ме е много як на вид Furious хелм. Ето, така съм. Нинджа ли бе? Ооо, ма хич не е лош на вид. Даже не най-малко. Целият тъмен. Айде, Сапяно, нямам тринкет, 18 секунди, то с нашия... Идвам, дръж. Ваниш само и само да не таковам. Само и само да не го стън. Ай той като ваниш не става стелта по-дебел. Затова ваниш ма. Това е много добра идея. Тук има и друг рого е. В смисъл... Да, ай сега ми избега. Ето го къде е. Нямаш нервата да оцелеш, брате. Фанахте много лошо. Къде бе? Я успях ли поне малко да стигна по демидж Хънтера? 266к. Не помня. Това беше сега напълно ненужно да го правя. Минус 15к. Не видях даже кой ми удари тия 15к. Майко, 29 секунди. Бре, защо всеки път значи нещо съм урочаса? На всеки път фащам 29 секунди, човек. Тя гробиш ти направо. Не знам. Просто не мога да си представя какво става. Охо, нашия Хънтър на 460. Брат ме. Ау! Аз въобще не ме видях, бе, братле. Правим да избегам. Няма да избегам, просто ще гътна като кучи. Ало. Записвам. Къде си, бе? Хубаво. Кой ще цъкаме? Left 4 Dead. Хубаво да нека само да свърша този клипи. Моята звънна да си лафим, не? Да, Нигъна се обади. Нигънчо, чай му звъним Дискорда да го видим какво прави човека. Ало? Тяхтале! Записвам Нигъне! Ай! Чакай, че обърках процедурата. Тъй, видях тук нещо друго от един друг ролк майна. И сега пробвам тук в Battleground и си записвам едновременно.
Мен... А, Не знам дали е добре, ама сега ще видим. Еми, както прецениш, приятелю. Не знам, за сега от роговите в Alterac Valley показва, че Арфена е най-голям на демидж, брат. Ама не знам. Може би на мен не ми показва верно. Вали го. Ето кой е на този Warrior, сега ще му скоча, брат. Аз ти казвам, сега ще му скоча, ще му разбия далаците, брат. Оли, ля-ля-ля! Двамата го разбихме тук с ония. Има един... Ооо, Dead Knight, Dead Knight! Там къде бега? Ах, как не можа да Shadow Step. Какво да Shadow Stepвам? Той е 40к тоз, бе. Госпожо... той сам идва, бе. Той сам идва, бе. Пьотеле. Чакай, че ме напрегнато сега, че чуках. Айде, фул зарази. Не би трябвало да може да оцеле този Knight. Виси! Айде, лека ноша. Охо! Ето, на Hunter с Deterrence използваш Backstab. Когато изчезне, стън. В смисъл, когато disengage, не исках да кажа, просто бързах да го направя. Shadow Step и веднага кидни шот. Иначе успее ли да избяга... Кофти Оле, тръпка. майко! Ще бъдеш разстрелян. Yes! Ето за това на Хънтъри трябва да си в него, ама залепен за него. Оле, майко! Ето 31к. Dead Knight, ladies and gentlemen. Скачам му директно, му навлизам с Bleed. Ти тарикат ли си, Мис? Ага! Няма станове за мен сега, така ли? Да го духам аз. Духай! Успях майна за момент да се спаса човек от Хънтър, точно на време Clock of Shadow човек. За малко да му уби и за какво ми направи 400 демидж да му покажеш, само не разбрах аз. Значи този шаман не знам какво си позволи да направи току-що. Ако го фана сега. Enhancement Hex, ще станеш Enhancement Dead само да те фана. Сега това ще ме да правим лошо да те. Господине. Как ми удари един бърз шок да ме убие това животно? Ето ги тук. Една камара хора. Значи... Ще ходите века отзад роговете, ще гоните хилърите. Никакви хилъри няма да гона. Да се имеш просто, разбираш ли го? Ще те сменим, повече не си моята кочка. Да. Коя смяна, бе? Ето го този шаман. Я ела сега да удари кармата. Течеш ли? Обаче трябва да внимавам. Не. Това не трябваше да става сега. Той обаче знае какво прави. Служи One Hand и щит. Тринкит, нали бе? Бараба.
Не е много умен, да ти кажа. Не можа да ме убие обаче. Минах за дървото още малко и щях да си стелт на майна, обаче това пусна кучетата. Добре, добре. Това Battleground беше добре.